Какво става, хора? Аз съм Frozen и това е втори опит за кандидатурата за Villagecraft. И сега ще покажа как съм се развил. Значи, това е един друг world. Реших да не кандидатствам с него, защото просто не знам. Но сега ще ви покажа. Значи, тук играя от доста време. Значи, това го направих току-що. Някакво тук, тук и по принцип идвам за санд, когато ми трябва да копая. Тук съм направих няколко лопатки, iron. То някакъв меч, то Sharpness 2, 17 лево, 30, 15 и 15. Бронята ми е на 30 лево. Така. Ето е една от другите къщи. Това там не го гледате. Така, това е една от другите ми къщи. Ето сега ще покажа отвън. Ето я. Те са празни тук. Така малко неща да вставя. Да има. Ако идвам. Ето така. И тук горе. Да, тук е така. Защото иначе не мога да се минава. И това е леглото тук. Сега. Нека премина към главния хол. Вече не мога и да спринтивам. Забравих да ям. И ето го. Това е едно село. Аз живея в него. Няма да го скоча. Така са някъде моркови. Къде имаш? Там имаш кофи. В тази къща я оставих. Забравих да я оправя. Опа. Така. Значи, това са къщи като тази. Тази е малко променена. Тази е главно преобразена. Ето я. Тук няма нищо. Даже и точно. Тук някаква рандом къщичка, просто не стана много добре. Книжката минка, Envil, букшелфове. Така, сега, нека ви покажа тази къща. То това не е къща, ами нещо като наблюдателна кола. Ето я. Ето така обзаведена на всеки един от етажите. Всичко е правено legit на survival mode. Нека освета малко тук. Това е отиграни някъде един месец. Така. Ето. Там е фермата. Тук имаше крави, ферма за крави, обаче аз я разруших, защото вече не ми трябва, имам енчантинг. И това с печки. В принцип, не трябваше да ги направя така, но. Добре, нека отидем в недъра да покажа там. Там не е кой знае какво, просто е тук си го направих така. Не знам защо. Ето, и тук си влизам в портала. Ме телепортва. Това ми е първия хол. Обаче ще спа.
Имам доста айрон. Тук имам един енвил. Значи два енвила съм. И сега ще ви покажа честата. Значи, това ми е стон. Имам толкова стон, защото кирката ми е Silk Touch. И тук това цялото село беше с бабуни. И имаше и къщи с каблстон, тия големите. И сега точно ще сложа няколко снимки от начало. В смисъл, имам снимки, когато беше съвсем ново, когато ми се Generate на World. И ще ги сложа точно сега. И да, видяхте ги. Виждате, голяма разлика има от сега. Вижте, сега навсякъде е равно. Ето равно. Тогава, на снимките, които ви показах, беше... И да, затова имам толкова стон. Това е дърт, защото видяхте булците. Стъкло изпечено и Silk Touch. Тук още... Нещо малко разхвърляме. Зомби дропваме малко. Фермерски неща. Това какво прави тук? Не знам, нека си е тук. Това тук е дърво, само бяло. Това са ми рудите. Обичам всичко ми на руди. Една Protection двойка. Намерих я в спаунер. И без да искам го щупих. От 40. Стак 33. Айрон, така, това ми е къщата. Сега ще слезнем долу до мината. То това не ми е първата мина. Имах и още мини. Но това ми е последната, тук където открих диамантите и изоставена мина. Тук открих към 10 диаманта. Което най-добре беше, нали? Не е копално много. Редстоун. Съм копал много, защото съм копал и в други мини. Ето, тук стигам. И сега ще дам малко инфо за мен. Така, сега, значи, аз се казвам Васил, на 14 години съм от София, играя Майнкрафт от бета 1.7.3. Имам опит, нали, с оцеляването. Мога да оцелявам, не крада, не паля играчи, не грифвам и не хаквам системи на сервера. Така и Google ще ти изпратя този клип, нали, на лично съобщение и ти ми кажи дали съм прият. И чао!